А? Ами, хайде да почнем да влогваме, ба. Много яко сте оплъва на мрежата. А? Много яко на мрежата си такова. Кое? Врата. Да, кунче. Гледа са каса прави. Гледа са. Контент. Здрави. Казай. Здрасти. Как си? Зле. Що бе? Не знам. Кой бе? One Vienna ли? Да. Ами нападател, да. Супер. Z96 е номер. Това, знаеш от кога се е случвало? Давай. Z96 е номер, кога ти отстави? Не знам никой. В българското правенство не е имало 90 и нагоре номер от... 99-ти, ари. Не. 95-ти номер беше Ерон Лумо, Лудогорец. Не бе, 99-ти то ари от ЦСКА. Кой? Ари. Мале го тоя циганин бе. Той е, 99-ти. Абе, не му интересува. 95-ти Ерон Лумо, той е последния. Дай видим дали има някой. Някой правим. Продължаваме, защото има хора. Зум. Не мога играйте, ей! Тежко зумате и тежко аутзум. Така, кажи са. Фри контент. Чакай. Виж? Не. Контент. Дей. Ага, много готино. Дей, как е да мога да гледам видеото. Тя не знае YouTube. Ама знае какво е Facebook страница. Контент. Ай, смърти го. Ай, контент на ескорта. Контент. А, то отворя. Чех. Откадах кола, кликбейт. Да видя колко дига. Вести... Колко беше? Какво бараш, бе? Това е съсед. Да. Какво бараш? Две колко дига. Еми, трябваше да се знаеш, не може къде. Ай, това е. Аха. Спомни, че си тук. Ах, тя е... Апи... Ей, са си бомът. Ето... Кво? Няма. Ай, там ще го спа. Понеже 3 минути и нещо. Не. Всичките ходят с някакви скъпи обувки, докато аз ходя с малък стар. Давай. Yes! Това стана много яко. Това ще е за едно яко транзакшн, което ще завърши с чупване на телефона. Кажи чао!